Ако ни това е пагубно
Повярвайте ми, няма да се върне. Не случайно този пример, който ни се дава с слепеца, е днес. Ето, само след няколко седмици почва подготовката, която всъщност почва от днес на себе. Подготовката за Великия пост, за Великия празник на Възкресение Христово. Това са първите седмици, в които ние трябва да осъзнаем първо нашата духовна слепота и нечистота, скверната и нищосност в света. Но ето, че ако ние търсим Бога както трябва и както подобава, ако вярваме в Исуса Христа и изпълняваме Неговите закони и повели, то ние ще бъдем като слепеца, който прогледна и тръгна с Него и вървеше с Исуса Христа и следваше Исуса Христа. Това сте и вие днес, дошлите да последвате Христа. Това сте и вие днес, търсещи Бог, за да се отворят духовните ви очи и да получите и телесно, и духовно просветление, и изцеление, и избавление. Вие сте чедата Божии, които имате правото да се наричате синове Божии. Имате право да се наричате брати и сестри на Исуса Христа. Имате правото да се наречете прогледнали, както слепеца Бартимей. Защото Бог ви обича и Бог няма да остави тези, които търсят Неговата милост. Дерзайте, Бог е с вас.